Нюнюка Бер, емисия Глобус, Барабар, Българистан. Здравейте, уважаеми зрители! Ето и водещата новина от деня. Мараба фен Аркадаш, Съндък Керис, Башанджак Топ Хабер. МВР задържа нови членове от бандата на наглите. Браво! МВР zandan göz surat tayfa babayit. Aferin Цецо Ефенди, aferin. Станахме свидетели на нов протест пред парламента срещу генно модифицираните храни. Парламент Мегдан Чок Гюрултия, ДНК Манджа Съкатлък. Сериалът Перла беше телевизионното събитие на сезона. Gümüşkini Skopsir, Baş Bulgaristan рейтинг Кърфишек. Президентът Първанов награди Сонгю Юден с почетен орден Стара планина. Първанов президент Левент Юнгю Юден Армагам Балкан орден значка. Финансовият министър Дянков обмисля намаляване на ДДС. Дянков Джоб Параса Бабаит, Акъл море ДДС Балтия. Сър Алекс Фергюсън отново критикува играта на Димитър Бербатов. Сър Алекс Ефенди, ай сиктир Димитър Бербатов, Манчестър Юнайтед Спорт Резил. Ето и числата от тиража на Тото 2. Тото 2, Карашик, Толкарал Турлюгювеч тираж. 1, 2, 6, 35, 42 и 23. Епици, Дубара, опс, пардон, Гюшеш, Тапа, Гилбара. И времето утре. Синоптик Сабах прогноза. Сутринта ще остане студено за сезона с чувствителни заоблачавания в Дунавската равнина. Сабале Чокбахър. Това ли е? Да. Не е изключено да превали сняг. Снеговалеж Коско Джамити Парцал. Приятна вечер. Ай сиктир. Ай сиктир. Опс, пардон. Derbana göz görgün az ver bana bir cigar. Zerker gibi operator. Ay siktir, pardon. Значи Турлюгювеч. Турлюгювеч. Турлюгювеч, Карамазе черво. Чопараса. Рисковете на живото предаване.